Как да изберете правилната цветна температура, когато преминавате към светодиодно осветление? Светодиодните лампи могат да излъчват топла или студена светлина, точно както слънцето. Можете да създавате различни настроения, като променяте цветната температура. Топлите бели тонове излъчват мека, традиционна светлина, която можете да намалите, за да създадете по-отпускащо настроение или уютна атмосфера. Използвайте по-студен синкав тон, за да създадете по-модерна светлинна обстановка, която зарежда с енергия и подобрява концентрацията. Ще видите цветната температура ясно отбелязана на опаковката на всяка светодиодна лампа Philips. Правилното осветление е всичко.